Добър ден, уважаеми зрители на канала. Радвам се да ви видя отново и се надявам все повече и повече хора да харесват канала и да им харесват видеята и да са доволни, че са гледали най-вече тези видеа и те са им дали някаква идея за нещо, което би им свършило работа или някаква въобще идея, тъй като видеята ще са разнопосочни, не само такива за AliExpress или за уреди, а за по-скоро направи си сам също така. Бих искал да ви представя този уред, който дойде от братята китайци. Той дойде в ето тази кутия с такъв хубав сравнително кълъв, което никак не е малко за братята китайци. Кутията дойде доста смачкана. Разбира се, има ето тези клеми, които са тип крокодилче, които вършат доста често в случаите работа. Клемите, които виждате включени в уреда, идват затапени с класическите тапи, които доста често аз ги губя, както предполагам и вие. Не мисля, че вършат чак такава работа, докато ги използваме. Клемите са стандартни, среден клас, не са някакви ефтини, но графа около 4-7 лева от AliExpress. Не са много гъвкави, така че затова казвам, не са най-доброто, което може да купите. Така, уредът като уред е в графа среден клас, 50 и няколко лева. Реално, уважаеми господа, вие може да си купите доста по-добър мултицет за тия пари. Дори на тази марка Aneng, която конкретен този уред. Уредът създава впечатление и на снимките, че това е гумено. Не, това си е пластмасово, което е минус. Но, както се казва, това да му е минуса. Виждаме тази ръчка тук, което е доста удобно за пренасяне. Виждаме това нещо, което е доста удобно, когато го слагате. Аз така мислям да го ползвам. На бюрото. Така. Това е един хубав стационарен уред в вашата работилница, която да си мерите, докато правите някакви изделия. Въпросът е, че този уред, не си представете, не е мултиметър стил на класически, защото няма измерване на ток, ето виждате. Има измерване на право, променливо напрежение, съпротивление, диоди, верига, кондензатори и това, за което аз съм го взел, измерване на така наречено, това е мегаометър, мегер, както му казвахме на времето. Класически аз за това ще го ползвам, ще видите в какви видеа. Уредът ще ми е основа за моите измервания, да правя някаква отправна точка, като в последствие, като развия нещата, това ще меря проводимост на флюсове. Давам пример. Ще си закупя по-модерен и по-скъп уред, но просто като за начало реших да си закупя този уред, тъй като няма да ми е грешка. Поне аз така мисля. Така. Уредът, както виждате, бърз преглед на възможностите му, ще кажа, уредът не блести с точност на измерването. Според данните, точността на измерването е около 1,5-2,5%, което смятам, че е така. Пак казвам, това е само показно какво представлява уреда и кратка информация за него. Ще правя видеа с сравнение с други мои уреди, каква стойност с калибрационни резистори и така нататък измерва, за да ви покажа и тогава вече можем да коментираме. Тук в това видео е просто показвам нова покупка от AliExpress като идея. Измерването е класическо 1000 волта право, 600 волта променливо, 40 мегаома мислям, че беше съпротивлението на този обхват. Трябва да отбележа верига, диоди, кондензатори. Тук нещо се усъмних, че малко бълъжат братята китайци. При първоначално трябва да отбележа, аз съм го прегледал и видял къде какво горе-долу греши. Както казах, ще има отделно видео. И тук вече избираме при какво напрежение. Както виждате, ето тук скалата. Я да пуснем малко лампичка.
Виждаме, че този уред е способен да измери съпротивление, мегометър, така, извинявам се. Когато измервате с класически мултицет за стойност на съпротивление, той измерва с ниско напрежение от порядъка на 3 до 5 волта, рядко 5 волта. Пускат такова напрежение, измерва съпротивлението на резистора или на детайла, който искаме да измерим. Затова именно доста често това е погрешно измерване. Когато говорим за истинско измерване на мегаоми и нещо дали ще протече ток, ние използваме ето този случай. Уредът пуска напрежение 100, 250, 500 и 1000 волта, а не 2-3 волта. И тогава, измервайки тока, който протича и пада напрежение върху детайла, ние виждаме реалното съпротивление. В този случай този уред на обхват 1000 волта може да, както виждате, да мери до съпротивление 2 гигаома. Това му е идеята. Не мери точно, както казах, това е от порядъка на 2,5%. 2,5-4,5%, нали, в тази скала, което хич не е точно. Друг, което да отбележа, обаче е точен около 1%, 1,5% на омове, на напрежение 2,5%. Трябва да проверим, както каза, кондензатори. Тук се измерва за мегаометър частта, тук е класическото измерване. Уреда е 4-сегментен. Както виждате, рендж, тук вместваме диоди, а тук, ако сложим това нещо, изменяме мегаоми, килооми, нали, обхватите. При един случай с този бутон, другия случай с този бутон. Тест е когато измерваме високото напрежение. Уредът е 4-сегментен с 4 цифри. Ето да видите. В случая искам да покажа, нали, когато измервате верига, нали, те доста ютубери тестват, така, колко бързо реагира, според други уреди, които съм ползвал, това е малко над среден клас, доста бързо. Доста бързо реагира, по-добре от среден клас, т.е. за верига. Този уред е направен активно да мери съпротивление. Грешката, ето тук да покажа, е от порядъка на класическите 0,01 Ом. Но аз не залагам на тази стойност, по-скоро 0,5 Ома, но уредът твърди друго. 100 милиома. Ще го сравниме с други, както казах, контролни измервания. Надявам се да ви е дало добра идея този уред. Хубав уред за стационарно измерване. Голям дисплей, светещ, удобен за мерене на бюро и за специално за измерване на напрежение, съпротивление, диоди, нали, и кондензатори. На бюрото ще ви върши добра работа като един допълнителен мултиметър. Надявам се да ви е било интересно. Да вметна, преди да кажа край, може да си измерите и земно съпротивление на земното, но това са вече други теми, които аз също ще го използвам. Така че това е от мен. Благодаря за вашето внимание. Шервайте, лайквайте, споделяйте, коментирайте. Ще очаквам вашите коментари, за да може да отговоря и да развивам в дадена посока видеята. Благодаря отново. Хубав и успешен ден от мен.